Здравейте! През нощта облаците навсякъде ще намалеят и утре денят ни отново ще започне с слънчево време. Очакват ни високи температури. Жълт код отново важи в по-голямата част от България за горещини над 35 градуса. В повечето райони след обед температурите ще бъдат между 33 и 38 градуса. В София 33, в Пловдив 37, във Варна 32, в Бургас 30 градуса. Утре ще преобладава слънчево време, но ще се развиват купести облаци. Само на отделни места се очакват краткотрайни валежи и грамотевици. Ще духа слаб до умерен вятър от изток, северо-изток. В планините ще бъде предимно слънчево, с купеста облачност. Само на изолирани места ще има условия за краткотрайни валежи и за грамотевици. В планината ще бъде ветровито, ще духа умерен до силен вятър от север-северо-изток. През новата седмица облаците и местата с дъжд и грамотевици ще се увеличат. Температурите ще тръгнат надолу. Утре все още е неделя и по морето отново ще бъде предимно слънчево през по-голямата част от деня. Вечерта и през нощта вече ще има места с краткотрайни валежи, дори и с грамотевици. Ще духа до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще бъдат между 29 и 32 градуса, а температурата на морската вода е между 27 и 29 градуса. И утре през деня, разкошно време, човек може да се отпусне, а вълните допълват удоволствието с омагьосващ ритъм. Така се разделяме за сега. Хубава вечер!